продукти са нови, те по-трудно се възприемат в началото на пазара. Защото нали, пчеларите те са свикнали с едни продукти, като видят нещо ново интересно, но докато го възприемат като нов метод, това отнема време. Може би това би било едно от най-големите ни предизвикателства, които имаме. Също и, че те вече си имат, нали, както си имат познати методи, те си имат вече някаква екипировка тяхна си, която са си свикнали с нея, удобна е и всъщност те не знаят дали новата ще им бъде по-удобна. Виличката също, нали, която нали, ще покажем, нали? При нея също обратното. Значи, ако стандартните вилички ето така се изтръгва напред, при нашата виличка се дърпа към тялото, което въпреки че е по-лесно и човек има повече сила, той всъщност не е свикнал на това движение. И всъщност докато свикне с тази идея, че ще дърпа към себе си, няма да избутва, също отнема някакво нали, време, похват. Нали. Тя ръката, като е свикнала така, трябва да се научи на чисто нов навик, нали, защото те години са използвали други, това си е навик. Нали.